Хаджи Пируши, който е председател на дружеството на българите в Тирана, наречено Голо Бърдо, тъй като корените им са от Голо Бърдо, което се намират села, които са на 30 км тук от Елбасан, на запад, горе в високите планини. А това е заместник председателя. Трифон Цванков. Да, как? Трифон Цванков. Трифон Цванков и други приятели, които вие ще ги представите. Аким Ини. Да. Така, ние се радваме тази среща, тъй като някой за пръв път, повечето за пръв път в Албания. Чували са само, нали, за нашите сънародници, които са от Голо Бърдо. И сега ни предстоите пред тази среща, вие ако може да кажете няколко думи за тях, за вашата дейност и нещо за Албания, тъй като до вечера искаме да посетим град Берат. Така че с няколко така да. Гледах вашата програма, добре дойдохте да първо сега в Албания. Тук живеем от векове ние. Къде в този град? Не в град, Тирана, тази район е. Той специално са дошли от Тирана, за да се срещнем с вас. Да видим, да говорим малко. Имате желание, имаме... А вие знаете ли тук в този град има ли българи? Много, kako nema, има много. Много има. Тия говеят от тук, от овия град. Вие? Не, ние Тирана. Сега аз ще ви помоля да не го прекъсваме неговия разказ и накрая, ако имаме въпроси. Нека да приключи с разказа си и тогава с въпросите. Добре. Овия язик ще говорим, ние е майчин язик и там в районите всичко наш живот е на тази язик. И ние казваме, айде да сговорим български. Никой не ни познава точно българи, не казва сме албанци, ама цялата култура, от кога са рождани, дога починали, всичко се говори в къщи, всичко на български язик. Там пееме на български, учиме, говориме на български, всичките се радваме, се плачеме, всичко на български. Я познавам, имат от 20 години работа за българщината, сега малко по малко сме дойли на едно ниво, много добро ниво. Се познаваме не към малцинство, ама се познаваме от ние сме с култура и всичкото имаме към България. Малко ни прекалява Македония, ни пречи малко. Много неща имат дружество и македонско, що се към Македония, имат и албанско. Имат проблеми, ама сега сме дойдени на едно ниво, но ние сме по-силните. Работиме много, почнахме да имаме неделно училище в Тирана, Христо Ботев и тази година ще помина 6 месеци продължавахме, сега ще почнем другия месец на цялата година с малки да продължаваме на български език. За първ път след 100 години. 101 година. Да прекъсвам. Нека да приключи разказа. Никой не може да говори за броя. Много сме. Съде Голобо сме 3 райони. Голобордо, Гора, Кукушка гора и Преспа. Преспа го езеро, знаете? Да, знаем, ще минем от там. И там живеят, имат 6-7 села, Кукушка гора имат и там са доста села и на цяла Албания има 3 райони, ще говорят на български език. Ама чисто ще говорим, ще казваме ние, айде да говорим български, съде Голобордо. Аз сега воюва всичките българи на 3 райони. Нашето дружество е първото. И работиме много силно. Во Стеблево почнахме да строиме църквата. Днеска свърши църквата от 350 годишна стара църква. Сега свършихме и чакаме в България да търсиме да се рисуват, да се правят вътре, от българска страна, да се помагат. И там сме говорили, може ли че ни дадат помощ да правим. Така са нещата тук. Сега сме много силни, работим агресивно към България и мислиме тук да се познаем повече неща. Познава Шумен, бил съм, познава сега как е Данела,
Делян Крушевски. От Шумен познава. Даниела Русева. Даниела Русева Да, познавам. Била тук, била и в район там. Сме били гости там. специално от вас. Много поздрави от сърце. Жена, много силна жена, с големо сърце, патриоти. Имат и България патриоти, ама не са в София. По-добре се. Я позирам много добре България. Бил съм на всичките райони. Позирам държавата. Заповядайте в Шумен. Ще ви посрещнем в Шумен. Вие, когато дойдете в България, да имате в програмата си, имате програмата в Шумен. Благодаря. Подобно за вас време. Други път, когато дойде предварително, да ви кажем и други път там да се вървят Круя, Тирана. Ще имаме други връзки с теб. И друг път ще има. Получавате ли някакво от България учебници, да кажем, книги, вестници, списания? Не, за пари не говориш. Сега моментът сега за първ път почнахме. Ние не знаеме нашите хора цирилика. И трябва Кирилица. Не са учили в училище и не могат да четат. Не могат да четаят. А как учат децата български език? Да, те само говорим Ние език. се почват, имаме за малко, Няма ли неделно училище? никой не учи. Сега имаме. Сега никой не учи. Сега имате училище и се учи на български с български. Неделно училище. Да, ама няма значение. Вече могат да четат. Може да четат сега малко по малко. Първа година беше другата година, сега А днес е неделя. Има ли неделно училище днес? как? Днес е неделя. Дали днеска имат Днес има ли неделно училище? Не сме почнали в година. Не са почнали. Не, тя пита за днеска специално, защото е неделя, дали има занятия. Не сме почнали и страбит кое на почва, ако почнеш, има много пречки. И от закона, и от много неща. Имат пречки. Да, няма, значи няма. Значи имат, миналата година са имали, миналата година 6 са имали. месеца почна. И продължава. Преди да ви разрешат такива неща, когато беше Енвер Ходжа, да кажем. Тогава как беше? Разрешаваха ли ви да говорите Вкъщи, да. вкъщи? Да, навън? След кофе нема. Навън? Не, на улицата не. На улица може да се говориш, ама пък се намерихме. Ама ако дойдеш по градовите, не можеш да говориш. Къде? А там в район всички да говорят. На улица на всички. Ама в район. А тук виждаме има турци. Тия турци тук ще ли са или са от Турция? Дето тук правиха Тие идат как вас. Също така вас. Туристи. предлагат турски стоки. Откриват. Или така. Имат момедани, има много. Ясно. Ама не сме толкова, тук не се познава много верата. То бяха забранени религиите по времето на комунизма. Сега Бяха забранени нито църкви, нито джами, нищо нямаше. А сега Има има българи ли Мухамедан. българска Да, църква? иска да попита Българска църква. Ако не пратим буквари Има. за малките деца за първи клас, може да се използват или не може да се Как не може, няма проблем. Ама вие Значи от какво има нужда, може да ако кажеш. регистрирате училище, значи от нашето образование ще ви спонсорират. Това е дълъг процес. Аз говоря за нещо по-кратко. Не е толкова как. Щом ти го направи в Лондон. Българско училище може да се направи към Министерството на Нас държавата ни спонсоризира. Държавата почваме да буквари, с книги, така нататък за училище. заплати на учителите. Заплата. Така че да ги финансира. Адреса го има. Да можем да... Адреса и може да изпращаме книжки детски. Даже тук носим иначе аз съм мусулманин. Значи къде е другата? Да. Тук. Чакай само не, има нататък. Да. С мен има много неща. Значи, тук са малки книги за български, ако имате библиотека там в центъра, които са дадени само да видите. Писате с история на България. Българското царство, първо, второ, а пък цялото средновековие, центъра на българската култура е било тук до Македония и Пичевица. Така че
може да ги сложите. Я ти си взете. Тук друга книга има. Това са същите. Пак са същите. Те са същите. Значи те са еднакви. И тук само един момент. Я ги оправи ги там. Гинки, оправете ги, виждате? Значи тук има от Шуменския университет. Понеже Шумен има университет и то могат да... Бил съм и Шуменски университет. Само да видя какви са те свои. Само да видя те са всички от... Всичките, те са много. Добре. Имат някакъв адрес. Имат. Кой пратил, да. Имат. И всичките ли за остави или за пустец там? Ами остави. Това не са шуменски. Само да видя другите. Обща снимка да се направи. Се дойде не готира. А имат ли роднини в България? Там местните? Роднини. Родата как е? Към България имат ли рода? Майка, баща, братовчеди? Имат. Изчакай. Рода, списание 8 български списания. Рода в България. Другото е детско. Тези са детски, за първи клас. Кой е шофьора? Ами шофьора е ако може на центъра. Защото Чавдар трябва. Чавдаре, ако трябва да отидете с него с шофьорите да вземете. Това е програмата. Ами програмата тук ще стои. Тук и след това си тръгваме за оператор. От тук няма да мърдаме. Аз му каза да тръгнем, а той дали тръгнал. Ами звъни. Защото чака го, там няма. Ви отидете с Той кола. нищо не каза, връзката се разпада. Руши, това е детско списание с растения. Може, нали? Тук са други детски списания. За децата от това. Тук ще го сложа. Що же тук? Не знам за обща снимка. Тук са само един момент. Да се съберем не сам за обща